тайничко си исках да засечна някой от фаундерите и да му пичне така идеята за 3 минути и той каже, VR, аз много се кефя на тези неща и на 3D модели, нали, на някакви апартаменти, нали, да измислим нещо, ама Мат, един от нашите гайдове, дойде и чу нашите пичове, даде ни фидбек, който беше много интересен, много конструктивен. Нашата идея да направим технология, с която нали, ти буквално влизаш в жилището виртуално. Може жилището да е на 5000 км, но ти виртуално си в жилището. И това е съвсем възможно с модерни технологии. Има 3D камери, има Oculus Rift. Просто трябва един софтуер, който да стичне нещата и да може да се приложи. И Airbnb всъщност биха могли да бъдат нали, също едни потенциални наши клиенти, тъй като за тях е много важно нали, жилището да се хареса на потенциалният потребител да разбере възможно най-много за жилището, което ще прекара времето си там. Например, тук горе, които са митинг румовете, са дизайнати, направени са по дизайна на първите 3 апартамента, които са били отдадени на Airbnb за ползване от потребители. Може би ще разсърчнем малко, може пак да се свържем, може пак да дойдем на някой по-късен етап и не се знае.